Здравейте, хора! Тази къща вече е официално моя. И ще справя сам ремонта. Плана ми е да я правя или за живеене, или за къща за гости. Намира се в Балкана, ето го. И сега няма да ви казвам къде е. Сега ще ви разведа вътре. Ще ви покажа кое как мисля да го правя. Това тук е било предвидено за гараж. Аз ще го направя стая. Ето, даже и канал си има. Аз ще го направя стая, ще го изчистя. Това ще го цементирам, ще затворя този канал. Това тук ще е дневната. Хола. Тук ще е кухнята. Отсреща ще е хладилника, печка, варплот, мивки. То по-добре тук да е хладилника. Там ще има голям ъгъл диван. Това ще го разчистя. Тези дъски ще им влязат в употреба. Тук ще ми бъде баня и тоалетна. Сам ще справя инсталацията за тока, за тръбите на мръсния канал, на чистата вода. Ето е горе дупката за мръсния канал. Ето тук ще си направя една тоалетна. Предвидено е за някакво складче. Но аз ще се направя баня. Не баня, а тоалетна. Това е вратата за кухнята. Тук ще има пиралня. И сега да отидем на втория етаж. И всичко сам ще се правя. Изолации, подло отопление ще има навсякъде. Ето тук пак ще има една тоалетна. Ето е тръбата за вентилацията. Горе има едно коминче. Тук ще го разчистя, ще бъде баня с тоалетна. Тук ще е едната детска. Тези прозорци ще ги дигам на ето това ниво. Защото са много големи. Тераската. Ето ги, кабелите са пуснати, но не влизат вътре в къщата. Ще си пускам нова партида. Има партида за водата.
Тук ще е голямата спалня. Долу ще сложим една камина с водна риза в хола. Ето е голяма тераса. Тук ми е дворчето. Ето е гледката на балкана. Тук ще бъде другата детска. Така че абонирайте се за канала ми, ще има много интересни работи. И хубави, и смешни. Това горе е тавана. Тук преспокойно може да се направят 2 стаи. Или офис. Ето е тръбата за вентилацията, която отива за банята и туалетната. Горе капаците трябва да си оправя. Някаква друга цигла да наместя. Ще справя изолация на тавана. Врати, прозорци. И не пропускайте да се абонирате за канала. Ако искате да разберете кое как ще правя. Не изглежда да е текал. Горе се събират 4 ската. Има тухли, цигли, капаци. Ще ми влязат в употреба. Дъски. Арматура има. И тя ще ми влезе в употреба. Страхотна гледка просто. Сутрин пече от тук. Преди обед, в момента е към 10 и нещо. Слънцето е някъде там. И ще напича спалнята, едната детска. Долу в дворчето ще ви покажа какво мисля да правя. Ето го единия комин, втория комин. Много хубава голяма къща. Ето каква гледка, прекрасна. Балкана. И тук мога да се кача преспокойно горе на тавана. Даже сега ще погледнем как. Ето го. Циглите са циментови и тежат. Заради това не се е разместил. Кой знае колко, понеже са тежки.
Не са мръсни улуците. Това е добре, няма да се налага да ги чисти. Ето ги капаците. Не са измазани. Трябва да си ги измажа. Ето къде е слънцето. В момента е някъде 10 и нещо. Тук ще слагам парапет задължително. Това дърво трябва да го изрежа, понеже ми опира горе в кабелите. Ето ги кабелите, които не са пуснати вътре в самата къща, а навънка са прекъснати. Така, сега за дворчето. Тук ще изправя беседка, барбекю. Тук във ъгъла, който цял ден се пече, ще има детска площадка, басейн. Това ще го изгоря. Там имам една стара ябълка, много хубава. Сега ще слезем долу в мазата. Тази мивка е външна. Ето каква хубава картина е. Имам като наследство. Ще се сложа в хола. Това е за камината. Навсякъде ще бъде с подово отопление. Тук се отива към така наречения гараж, който ще го изчистя, ще го затворя отдолу, за да стане на стая. Тук е кухнята и хола. Ето тук ми е шахтата за водомера. А тази тръбичка, тя ми е за спирателния кран, централния. Тук, отдолу под плочките, ми е канала. Под тухлите. Канала за мръсната вода е тук, който трябва да го свържа. Тук така ще мини. И тук. И ще отиде на там нагоре. Имаме дупка. Там в края въгъла. Тук някакво животно си е правило лиговище. Може би лисица. Те лисиците така копаят. Дори тази пръст мога да я изчистя.
И да се направя като стая. Складчи. И тук даже. Някакви ръждиви тръби, които ще отидат за вторична. Ето е. Каква хубава голяма стая може да стане. Там въгъла малко е текло. Това е от стълбището. Понеже леко се е отлепило от самата сграда. Ще изрина тази пръс. Този цимент тук ще го примахна и ще си направя врата. Тук мисля да правя фитнес. Трябва да правя дренаж на къщата. Влиза влага. Миналата седмица валеше. А това е под гаража, който ще стане на стая. Там имам плоскости, ще ги наредя, ще ги подпра. Ще го напълня с цимент арматура. Така че не пропускайте да се абонирате за канала ми, ще има много интересни работи. Тази шахта трябва да я изкопая, да пусна водомера вътре към къщата. Главната тръба. Двора ще го изчистя. Тези излишни дръвчета, които са саморастъци, най-вероятно сливи или джанки, ще ги примахна. Ето е как изглежда отвън. Тук ще бъде кухнята, горе едната детска, голямата спалня, тук хола. Ето, даже си имаме и коти. На някой комшия. Ей, хубавец! Ще стане много хубаво. Ами това е, сега ще изчистя така наречения гараж, някои други бокуци, ще ги фърля там на камарата. За да е готово да се майстори. Ей го котито на къде бяга, тук на сянката. Значи на тези комшии. Да не го плашим сега. Ето е къщата. Хубава, голяма, над 100 квадрата.